Здравейте на всички! Казвам се Стефан Любенов и в днешният урок искам да ви покажа как да си подобрите таймингът при изпълнение на сервис. Няма значение на какво ниво сте. Този съвет, който ще ви дам, е изключително добър и изключително лесно приложим. Става въпрос за това да си разделите сервиза на 1-2. Подготовката ще ви е 1, удара ще ви е 2. Получава се последния начин. 1, 2. Няма абсолютно никакво значение на какво ниво сте, дори да сте начинаещ. 1, 2. Много важен момент е между 1 и 2 да имате пауза. Може и така да си борите. 1, пауза, 2. С това упражнение ви гарантирам, че ще си подобрите изключително много сервиса. Изпробвайте, тренирайте и ще видите, че ще се получи. Хубав ден!